Здравейте хора, аз съм Адаев и съжалявам, че нямаше клипове на Empire последните 2 дена. И съжалявам за това гнусно куче, което е отвънка, но не мога да му бия шамар, въпреки че много искам. Отвратително мразя кучета, но както и да. И просто да съжалявам, но OBS реши да крашне. Нали, аз ги записвах наведнъж, защото се случиха много яки неща. И OBS реши да крашне и нищо да не се сейвне и аз се очаквам. Но както и да е, очаквайте утре видео на Empire или на каквото и да е там. И нека започваме с видеото. И да, днешното видео е за така прословутия грозен гофо. Защото ако се чуете кой е гофо, Blackwing гофо да Vago Shadow. И какво прави този наш малък приятел, който всъщност хората първо да ви обясня защо спа. Понеже ефекта му не може да бъде нормално или специално. Не може да бъде нормално призван или сетнат. Първо трябва да бъде специално призван от ръката ви, когато нямате никакви чудовища на полето. Или когато тази карта е специално призвана, преживееш 2 токенчета, Winged Beast, Dark, Level 1, атака и защита 0. И си казвате, окей, какво е това? Ама, Link. Да, това не е много useful в момента, но Link формата дойде. Днеска точно дойде. Който значи, че това е Instant Link 3, как бихме го направили. Кои са Link 3? Какво имаме? Altergeist, Prime, Banshee, съжалявам, че те са въртителни имена, което не е яко, защото то не е generic и той изисква 2 или повече Altergeist монстри, което не е яко, не е generic. Cybers Accelerator, да, изисква 2 монстъра и повече без токен, което това не е яко. Ефекта му, но няма значение този ефект, ефекта му е тъп, както и да. Имаме Decode Stalker, ако сте гледали анимето, може би не сте, как и да е. Това нали е на протагониста Юсако, това му е картата, като цяло нещо от сорта на Dark Magician на Юби. Да, и то е generic до някъде, защото е 2 плюс ефект монстър, трябва 2 или повече ефект монстъри. Геймва 500 атака за всяко чудовище, което е линкнато към него и може да трибютне едно от линкнатите чудовища, за да негейтне някакъв ефект. Другото е Encode Stalker, който е нещо от сорта на... Не е същия шит. Той вече изисква 2 или повече Cybers монстъри. Това е новия Type монстъри. Както на Machine, Winged Beast и така нататък, вече имаме Cybers. И ефекта му е веднъж на ход, ако твоите чудови... Опитвам се да го превеждам, обаче не ми се получава. Last per turn, if your monster discard points to battles an opponent's monster with higher attack before damage calculation, което значи, че преди, ако ти нападнат някакво чудовище, преди нали, калкулацията damage calculation, това чудовище не може да бъде, вашето чудовище не може да бъде унищожено в битка, вие не теквате никакъв damage. И след damage calculation, тази карта или някакво друго чудовище, което тая карта посочва, се дига атаката на чудовището, което е нападнало вашето чудовище. Което е ефекта, така да се каже. След това имаме Gaia Saber the Lightning Shadow и той е просто 2 или повече монстъри. Защо пише 2 или повече? Повече от 2 монстра. Той нали е Link 3, което значи, че трябва 3 монстри. Това значи, ако имаш Link 3, нали, това се бори за 3 трибюта или за 3 едифоси, ако имаш Link 3, да не можеш
трибютнеш то, то не е трибютно, просто да го пратиш Гая, ще ти да играеш Гая. Тя ти поне две чудовища, това е едно, въпреки че има Link 3. Но както и да е, и той е нормал монстър, няма ефект. Голки The Great Orc, който не е дженерик. Голки Thunder Orc, който пак не е дженерик, няма смисъл да ви обяснявам ефекти. Нингирису The World Chill, както и да е, пак не е дженерик. Rainbow Weathery RCL, не е дженерик, от Weathery Art Type, който още напълно не е излязъл. Имаме Trigate Wizard, който вече е дженерик, който има доста хубав ефект. Две или повече монстъри без токени. Тази карта използва ефектите и се геймват за ко-линкнатите чудовища. Не. Какво значи ко-линк? Значи, тая карта, тя чудовище да бъде в линк чудовище, трябва да бъде в същата колонка, в която е тая карта. И ако, и както тя има нагоре, ако той има надолу това чудовище и бъде в същата колонка и е, това е един колинг. Едно колинг чудовище. Да, и това е горе-долу. Така че. И съм почти сигурен, че ако имаш, че чудовище, линк чудовище, ако имаш down, right and left, съм почти сигурен, че това са 3 колинга и сега да ви обясня. Точно това ми е цялото видео, защото мисля, че е много силен. И да, и да ми обясня ефектите. Едно или повече, ако имаш едно или повече колинг на тези чудовища, когато колингното чудовище към тая карта атакува опонента ти, всеки демидж, който това чудовище е направило на опонента ти, става двоен. Две или повече, веднъж на ход можеш да селектнеш, таргетнеш една карта на полето и да я баниш, нещо, което е много добре. И защото е Wiki! Мисля, това е Wiki. И once per turn, веднъж на ход, когато карта или ефект са активирани, ето това вече е Wiki. Може да го негейтнете и да го банищете, което негейт и баниш в едно на каквото и да. Солен, без пейлване на поинтове, без нищо. И я баниш, което е много по-яко. Ето това е една от, според мен, много добро чудовище, не знам. Зависи ако това нещо, което аз си мисля, е вачка. И Вилан Хидра, което почти съм сигурен, че не е дженерик. Дженерик е на ефекта му идиотски, както и да. И да, и какво е нещото, което аз измисля? По принцип, първо специално произвеждаш гоф. И какво трябва да използваш? Трябва да използваш Link Spider. Link Spider, ефекта му е един нормал монстър. Токените се водят за нормал монстър и могат да се използват в Link произвеждането, което е nice. И играете гофо, давате Link Spider, не му пипате ефекта, не правите нищо. И какво правите? Играете Phantom Sky Blaster на нормал съмънгвате го и специално призовавате токени до номера на чудовища на полето, което значи, че в момента имате Link Spider, токенче на Гофо и това чудовище, което са 4, но ние ще призовем само 2, защото нямаме други зони. И призоваваме, имаме в момента 6 чудовища на полето. И с тези 3 токенчета ги използвате и призовавате Gaia Saber the Lightning. И след това, с другите подеши имате 3 ефект монстъри. Може да призовете Trigate Wizard и, понеже Gaia го призовавате под Link Spider и може след това да ребютвате всичко и да призовете Trigate Wizard на място на Link Spider и така Gaia Saber the Lightning Shadow не се маха пред седиста на полето. И какво имате? Три колинкнати чудовища, защото линк маркерите на Trigate Wizard да са нагоре, наляво, надясно, което значи, че колинкнатото чудовище трябва да има надолу, наляво и надясно, защото като сочи надясно, трябва да има наляво, като сочи наляво, трябва да има надясно. Да, това е. И така имаш всичко, което значи, какво имаш на борт?
Нали? Имаш баниш на едно чудовище, ако те нападна, той чудовище баниш. Имаш един negation и имаш double damage, ако нещо ти оцелее, нали, за следващия ход. Което е найс като цяло. И това е two card combo. Ако може да сетнете някакъв backroll за не знам какво. Както и да е, имате negate, имате и banish, което е яко. То доста, ако това го играете на втори ход и опонента ви няма негейт, или му бейтвате негейта по някакъв начин, може да направите Гая да бие да бие давал демидж и така нататък и така нататък. Но да, хора, това беше, аз седнах просто 10 минути, огледах всичките лимитари чудовища, мислих нещо и горе-долу излязох с това. Ако имате някакви други идеи, нещо с което може да се замени Phantom Sky Blaster, нещо подобно, то би трябвало да има, но аз не се сещам, защото съм тъп. И както и да е, хора, надявам се видеото да ви е харесало. Опитах се горе-долу да помогна с нещо и така, че Гофо трябва да е бан, защото Гофо overpower. Ако в следващия бан лист не хитнат Зодиак тежко, не хитнат също True Draco тежко и не баннат Гофо, аз не ми се обясня какво ще направя. Какво ще се направя? Просто ще се гръмна, ще се завържа и някъде ще оставя кулите да ми вземат. Но както и да е, хора, това мисля да е за видеото. И да, чао!